Здравейте, казвам се Методи Панков. Не се занимавам професионално с SEO, но имам няколко онлайн проекта, по които работя. Мотивирах се да запиша SERP Academy с цел да подобря познанията си по SEO, което да ми помогне да класирам моите онлайн проекти. Лекциите в академията са много гъвкави, както за работещи хора, така и за студенти. Един път в седмицата и то през уикенда е време, което смятам, че всеки може да отдели. SERP Academy е подходяща както за собственици на малък бизнес, така и за хора, които искат да се развиват в SEO сферата и съм убеден, че ще получат достатъчно знания, за да започнат своя професионален път. Всеки един лев, заплатен за академията си заслужи, тъй като по този начин инвестираме в себе си и в нашето бъдеще. Програмата на SERP Academy не е сложна. Някои от материалите бяха предизвикателство за част от курсистите. Ако трябва да опиша SERP Academy с една дума, то тя била страст. Защото за мен е важно да правя това, което обичам. Нещото, с което ще запомня академията, са безсънните нощи, които прекарах, за да се запозная с материала. Наученото в SERP Academy прилагам в моите онлайн проекти.